Над Боянското езеро съм и ще пусна дясната пътека. Тук има малък шорткът, който далеч не е по-бърз от официалното трасе. Ето го и самото езеро. То камък е спънат. Тук е еска и тук трябва да се слезе надолу. Тук винаги е кално. Здравейте! Здравейте, Лео! Здравейте! Тук камъните са гадни. И пак много кал. И още кал, и още гадни камъни. Раздрусах се. Здравейте! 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 Да, този завой така и не го вземам добре. Някак се очаквам да отвори повече, отколкото това рядко се качвам нагоре и отивам към гадните камъни. Здравейте! Тук почва сериозният рок гардън. На спирачките не им харесва толкова дълго непрекъснато стискане. Здравейте! Мерси! Първата серпентина. Здравейте! Мерси! Тук може да се качи много на високо човеко, обаче след това спускането е стръмно и страшно. И идва момента на шортката. По принцип се заобикаля отдясно. Обаче маняците го секата тук.
което освен малко амортизация на спирачките, не знам какво печелят. Серпентините са по-интересни. И тук има един шорткът, който редовно го пропускам. Някак се ми иде този завой да се засиля хубаво, да го изпиша и чак след това се сеща, че всъщност искам да правя шорткът. Спирачките съвсем очаквано се оплакват. Леко скокче, колкото да отлепи. И пак тест на гуми и спирачки. Така, това дърво вече може да се мине с малко изблъскване. Пътеката е известна като княжеските корени. Този вираж има много хубав опора, може да се вземе на много висока скорост. Корените се друсват, този шорткът не е по-бърз. Тук трябва малко бъни-хоп. Нещо като скокче, което така и не мога да го направя. Здравейте, момчета! От тази страна изходът е малко по-лесен. Въпреки че е косо, се пуска по корените с по-малък дроп. Отляво ако си мине, дроп е по-странен.